Студено е било. Бати Диан не се вижда отзад. Ако обичате малко по-тихо. Айде, ако обичате там някъде по Сега ако ще искам къде снимам, те добре. Добре, аз ще говоря по... Не, добре бе, говори, какво щеш. Простотията тя не ходи по камъните. Цяла къща от година вас чака, за да чуе богослов и ваши песни, напявани от години, род да крепят и дом да славят. Заповядайте да благословите с вашите наричания и коледни песни всички граждани на община Карлово, търговци и производители на общински пазар Карлово. Добър ден, гости и жители на град Карлово. Дълги сме нощи пътували, много сме брод продували, за да дойдеме в тази къща, да ни посрещнеш домакине. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Колкото здраве в гората, толкова здраве в тази къща и в този град. И колкото ли става в гората, толкова ти кмете мандата, да бъдеш жив и здрав ти и твоя град. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! И сега една песен от коледарската група на село Ведраре за кмета на община Карлово и за всички жители. Танине, Господине, че ти иде добри гости, коледари, тръгнали сме чак от снощи, в тези тъмни нощи, да ви носим, кой къде сте, да ви носим добри вести, колко били по земята, толкова здраве в тази къща. Мой коледо, родило се Божечето, родило се Божечето, коваде, грама изкача от улица, припоследно кървавица, коваде, запей памо пратовани, на нас весело да стане, на нас весело да стане, коваде, къща или град, посетени от коледари, са на берекет и здрави следващата година. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Тръгнахме в ранни доби, стигнахме в късни нощи. Утайни по господини ми. Мислехме, че ще ни бият, ще ни се карат. Не ни биха, не ни се караха. Не им дариха с добра дара.
Добра дара, вид каравай. На каравая кръст докато. Да кажем дружина. Амин! Амин!